за Борислав. В незнанието той се е молил за освобождаване на сатарист, който си остава сатарист. И сега, като го срещам, го става лошо, нали, извинявайте, го казвам и на вас. Той не трябва да го поздравява, да му каже, не те познавам. Ако не се покажеш, нямам нищо общо с теб. Ако сте ходили при гледачка, при врачка, при екстрасен, не те познавам, отминавайте и така пише. Такива не ги поздравявайте, защото ставате си участници лошите им дела. Добре, да си помолим и после ще продължим да говорим. Господи, благодаря ти. Исусе Христе, Сине Божий, че ги събираш пак в този малък Божи храм, да се помолим на Тебе с Дух и Истина, да ни очистиш, да ни освободиш от атаките на лукавите сили. И те молим, Господи, да разкриваш пред нас хитростите и лъжите на духа на Антихриста и на лъжепророка. Амин. И ако между нас има лъжепророци и лъжехи, моля те да ги разкриваш. Ами Божки ни показа, че между нас идват в нашите събрания двама мъже, които са информатори. Ние те молим и тия мъже да ни ги откриеш. Аз виждам, защо ми ги откриваш, кои са. Защото може би, но ние те молим и да им дадеш дух на покаяние. За да не погинат душите им, защото те си мислят, че това, което правят, не е нищо, но знаем ли какво се случи с Юда и Кирилски, това ще се случи и с всички ние, които предават християните на антихристи. Молим ти сега за брат Борислав, Господи, бронирай го. Изпълни го със силата на Святия Дух и го бронирай не само срещу този сатанист, но и срещу всички други магиотнисти, сатанисти, антихристи, шамани, които може да спрат да го уреждат. Ние вярваме, че нищо не може да ни увреди, защото когато ти си с нас, ти казваш, ето аз съм с вас до свършека на века и нищо не може да ви увреди. Така и на него му дай тази вяра, че той сатанист не може да му навреди, че магиотниците не могат да му навредят. Ако той не отваря врата, ако не той ни да вход в живота му, моля те напълно да го опазиш, да щитиш и да го укрепиш, да го изпълни със силата на Святия Дух, да може да отрича, да отрича всяко сатанинско нападение. Помилвай ни и благослови ни. Между нас е тази сестра Ямбол. Благодарим и ти, че може ела напред сестро, че може да ходи, че е дошла без дома. Ела тук, ела тук и седи тук. Извинявай, аз ти забравих името. Мария. Мария, Мария. Как да ти забрави това име, бе, Мария, бе. Седни, ако искаш, седни. Господи, радваме се, че е между нас. Ето дошла е, беше много тежко състояние. Моля те да я възстановиш напълно. Амин. Душе, болести и нечисти, княже на болестите, в името на живия Господ Исус, възкръсналия Исус, ти заповядваме да се махаш от сестра Мария. Амин. Напусни тялото й. Амин. Напусни душата й. Амин. Напусни духа й. Амин. Отивай там, където Бог ти определил място. Амин. Не увреждай друга душа. Амин. Не се докосвай до друга душа. Амин. Нито животни, нито растени. Господи, моля те, напълно да я изцериш и да я възстановиш и тя да бъде за свидетелство на своите роднини, за да може да повярват и да се спасат целия и дом и род. Изцери я и превъхни от нея всяка болка, всяко страдание. Докосни я с мощната си десница, с която управляваш вселената, Господи Исусе,
И от Твоята проводена ръка да изтече сила за изцерение. Амин. Тие болестни духове да бъдат изгорени, унищожени и пропадени от нея, а тя да бъде съвършено изцерена за слава Божия. Изцери, сестра Мария. Амин. Помилвай, сестра Мария. Възкреси я, Господи, за нов живот. Слава да бъде името Ти. Амин. Молим Те и за сестра Лили, изцери. И другото й око, съвършено я изцери, изцери костите и стравите. Молим Те за всички, които присъстват на това събрание. Молим Те за захарта на сестра Мария, кръвната захар, и за моята кръвна захар. Господи, помогни ни да не посягаме много към сладкишите, но всичко зависи от Теб. Ти си мощен и силен и Той е демон на диабета, да напусне тялото на сестра Мария. Амин. Да напусне моето тяло, да напусне телата на всички присъстващи. И кръвната захар във всички наши брати и сестри християни, тук на това място да бъде в нормата, както Ти си ни сътворил. Слава да бъде името Ти. Сега се молим и за сина на сестра Тетка. Господи, помилвай го. Развържи го и освободи го от демона на Господи на алкохола. Развържи го от цигарите, освободи го, за да се запази семейството му, благослови съпругата му, двете му деца. Господи, помилвай го, благослови и Антуанет и Васил да му помагат и те, каквото могат, не да му купуват алкохол и цигари, а да му помагат с молитви. Молите Ти за стратегическа пълно и съвършено изцерение. Слава да бъде името Ти. Помилвай ни, Господи, при нас остани сега, с нас остани с Твоето Слово и да се изпълни това, което си казал, Господи, 15 глава от Йоанна. Ако Словото ми припъзва във вас и вие препълвате в мен, каквото и да поискате от Отца, ще ви бъде. И ние искаме здраве и изцерение, да ни дадеш да бъдем кротко и смирено да ходим по тесния път. Помогни ни да опази вярата си до край, за да наследим вечния живот, който Ти си обещал за всички, които от сърце Те обичат. Слава да бъде името Ти. Поклон на святото Ти име. Амин, амин, амин. Бога да не се и хлеб. Бога да не се и хлеб. Направиха ли ти операция на дух? Не, тази седмица. Сега ми предстои операция. Моля те, подкрепи ме молитва, всичко да бъде благополучно и успешно. Амин. Тази седмица ще бъде оперирано от Бога. Дали пак се моли ми, Боже? Нема да си ходиш. Боле? Сега нема да си ходиш, после пак се моли ми. Да, всичко да бъде успешно. Сега, преди да пееме песните, искам да ви кажа, че сънувах тая нощ сън, че съм в някаква малка стая с два-трима души мъже и гледам, че се намираме пред някаква църква. Не е нито тука, нито е във вас. Някаква църква. И там стои на вратата един някакъв, като разслабен, болен, проси и идват двама мъже, така добре облечени, и влизат там в църквата и тия хора ми казват, тия двамата са предатели и доносни. Ама аз нито виждам лицата им, нито ги пък познавам. Тия двамата са предатели и доносни. Той, който проси пред църквата също. И влизам в църквата, още не е почнало, вярващи, виждам вярващи познати там от Божия църква, от Бачокиро, от други места, вярващи. На Авона е брат Павел Игнатов. Още не е почнало събранието, но той почна да говори и казва. С мъжете, с братята, по-лесно се разбираме, отколкото с сестрите, защото мъжете са служили войници. И те са се научили в казармата да отговарят с да и не.
Когато командира каже това така ли е, войника отговаря, ако е така, тъй вярно. Ако не е така, казва съвсем не. И млъква. Обаче с сестрите не е така. Те казват, ама чакай сега да ти обясня. И започват разправите. Сега искам да ме разберете правило, че сега не ви укорява Господ със своя сън, но на мене ми дава, нали, да знам, че трябва това да се проповядва с тъй вярно и съвсем не. Нали? Така трябва да се отговаря, защото казвам и не искам да се оплаквам, но по един час прекъсват ни от централата, там минава часа и ни прекъсват. Да ни обяснявам и от сестра колко с какво и са проблемите и така. И още нещо, което пък за мен е укор. Качва се при него една симпатична жена, може би е пастирка, нарисувана, гримирана, с така хубавица и казва шапо. Аз не знам шапо, знали ли какви преди. И какво викам, какво шапо? Обаче някой от мъжете, аз самият бех с шапка на глава. Е тия, та, не е тая, друга шапка бех. И една жена казва, свалете шапката си. И тук ви казвам за себе си. Това се отнася пък за мен. Когато влизаме в Божия храм, е тук аз съм влизал през вратата с шапка на главата. А това ни трябва така да бъде. Не може да влезе в Александър Невски с шапка на главата. И аз съм проповядвал и съм говорил, жените да покрият главите. Обаче имаше един момент, когато бех на... един сън първо сънувах, че съм на село и съм при паметника на загиналите при освобождението на България от турско робство в Долно Камарци. И там са се изтруили много хора, има някакво тържество. Аз съм облечен като офицер и съм с шапка. А хората там, нали, които са около паметника, мъжете са свалили шапки. Но аз в съня си казвам, аз съм военен и не мога да си свалям шапката. И като духна един ветър и ми закара шапката на 100 метра, аз отидах да си я взема. Това беше сън. След това действително отивам на работа. През зимата, минус 10 и минус 20 ли беше много голям студ. И аз имах такъв обичай, като застана до вратата, преди да тръгна на работа, да се помоля. Господи, опази ме по пътя да стигна на време през нея и така нататък. Но този път бех малко закъснял и не се помолих. И изтичах на спирката, застанах на спирката в младост там. И там реших да се помоля. Това не е сън, това е действително. И както се молих, Господи, благослови, освети днешния ден, опази ни от битови трудови злополуки, и моля се там. И пак като духна един вятър и като ми гръмна пъш на шапката, а бех се убил с една шапка, сушанка, и я прати от татъка улицата и я търкаляше там по улицата, и аз отида да си я търся. Ти искаш от сестрите да си покрият главите, а ти що се молиш с покрита глава? Мъжете да се молят ли с покрити глава? Не може. И когато, нали, направим някои забележки на някои, да не се сърдат. И благодаря на Бога за тия откровения тази нощ. За... Така че имайте предвид, брати и сестри, че и не дейте да го подценявате това. Защото ме питат постоянно сестрите, като застана да се моля, ами да си покрияли главите. А не ме питайте вече, вие тук идвате, 20 години се виждаме и пак ме питате да си покриете ли главите. Покривайте ги, щом заставате пред Бога, щом влизате в Божия храм, покривайте главите си. Това е белег, че вие показвате почет и уважение на нашия Господ, че влизате в Божия дом. Добре, извинявайте за поученията сега. 192.
Готови? А жените? А? А жените, като покриват главите с шапки, може ли? Не. А, е, това Свети... трябва да го знаят всички. Свети Василий Велики, четах негото, че са го питали жените. А, може ли вместо с покривала да се покриваме с шапки? И той казал, не, не може. Защото, и така обяснявам, защото покривката на жената е да покрие главата си по край очите, ама не да си вържи тук главата на кок с кърпата, а да си покрие очите, да не гледа наляво и надясно и да не се заглежда мъжите, мъжете. Това са думи на Свети Василий. Да си покрие главата, за да не се заглежда в мъжете и да гледа напред. Аз вярвам, че вие не сте такива, нали? Господ да ви опази. Да, Димчо ще даде тон. Радвайте се, братя! Радвайте се, братя! Тук е силно, така го е поправил брат Христо,
но громко също се употребява и в България, не е само в Русия. Много думи, имайте предвид, че руснаци са приели от нас писмеността. А славянския език има много думи, които ги има в руския, има и ги в български. Но в българския са малко, неки са по-остарели. Така е. Ама имаме си българска дума. А? Имаме си българска дума. Имаме? Имаме българска, не громко, а гръмко. Гръмко? И да. Громко или гръмко пей. Защото едно е силно, друго е гръмко. Силно е, да пъваш. Друга. Следващата. Следващата песен. Спас мой ми е я помощник, не се боя от беда, верен ми е мой защитник, ще живея с веселба. Ей, за мене всяко благо, приносете на
се грабне всичко това и това. Някой ми ударил топа там и викам, бе, това спири, къде и кара, бе, то го е направил, Димчо гледа, това е ударено умишлено с ръка, защото топа е високо, колата не може там да го удари. От глоба. Защо е? И какво трябваше да направя? Господ, да да е Господ, да е, да бъде името Господне Божество, не ме интересува. Намериха се два стопа, спецто намери, сложи си стопа, няма проблем. Разбира се. Не трябва да се носи за такива работи, обаче ние го пееме, ама като дойде при нас, дали сме същи. Дали това, което го пееме, тук е го изпълняваме. Давайте, някой друг да каже. 154. Кой? 154. 154. Аз съм уверен. Аз съм уверен. Исусе мой, о чудна слава и мир и покой, купен от Бога, свой на Христа, роден от Духа, омит в кръвта. Та сповещ чудна, ще възвестя, тем, что погибат пред посвета, хвалейки спаса, с радост седа, умрял за мен, пролял си кръвта. Пълна покорност, радост Христа, славата в нас води ти в право.
си да приемаш грешните, так ти измени. Ти да ни простиш, готов си на сега се прослави. О Исусе, о Исусе, младостта ми освети. О Исусе, о Исусе, младостта ми освети. Младост не търси тебе, волята ти се сърце. Тук да вършим, о Исусе, да те хвалим на небе. Смилу спасе, смилу спасе, слушай нашите молби. Смилу спасе, смилу спасе, слушай нашите молби. 435. Бисерът лъскав. Бисерът лъскав, красив и голям, не е за мен, не е за мен. Зная цената му, спада съвсем, не е за мен, не е за мен. Друг е един бисер, а стърся сега, тоз бисер има голяма цена. Той не се губи, но трае сега. То е за мен, то е за мен. Царския скитър и царски венец не са за мен, не са за мен. Може и тя да от мене крадец, не за мен, не са за мен, но има славен небес купец кръв, който на тещо живея с любов. Най-сетне да се даде готов, то е за мен, то е за мен. Който ходи света, не е за мен, не е за мен. Този е лошия гибелен път, не е за мен, не е за мен. Друг един път има на святоста, пътя на прав. Води към Бога и към небеса, то е за мен, то е за мен. Така стигнахме до първо сборно послание на святия апостол Иоанн Богослов. Първа глава. Което е било от начало, което сме чули, което сме видели с очите си, което сме наблюдавали и което ръците ни са попипали за словото на живота, и животът се яви, и ние видяхме, и свидетелстваме, и ви възвестяваме вечния живот, който беше у Отца и се яви нам. Който сме видели и чули, ви възвестяваме, за да имате и вие общение с нас. А нашето общение е с Отца и Неговия Син Исуса Христа. И това ви пишем, за да бъдете радостни, за да бъде радостта ви пълна. И благовестието, което чухте от Него, е ви възвестяваме. Е това,
че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, ние лъжим и не постъпваме по истината. Ако и ходим в светлината, както и Той е в светлината, имаме общение един с други. И кръвта на Исуса Христа, Неговия Син, ни очиства всеки грях. Ако кажем, че нямаме грях, себе си мами и истината не е в нас. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен, за да ни прости греховете и ни очисти от всяка неправда. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим го лъжец и Словото му не е в нас. Амин. Така, може. Това, което ви чета тук, са и препратките, които се намират в Православната Библия. По въпросите, които първия стих, втори стих, третия стих е записано в Библията по същия, на същата тема. И задачата е да се утвърдим в това, което е писано и да видим, че това, което пишат апостолите, не го пишат само на едно место, ако има на 5-6 места. И затова они, които правят учение от един стих, действително вършат големи грехове, защото от един стих може да се създаде ерес. Като криво се изтълкува този стих, един стих. Това, което е писано в Библията, трябва да го има на няколко места. Трябва да го казва един от апостолите, или двама, или трима от апостолите, да го потвърждават и ние да го приемеме, за да ни ни лъжат, лъже учителите и да ни казват неща, които са ереси, които може да ни погубят душите. Защото Бог не се шегува, когато говори и предупреждава, че трябва да се покаем, че трябва да ходим в светлината, че трябва да говорим истината, че не трябва да лъжим, а и не трябва да съгласим с ония, които лъжат. Нали, които имат, както казва апостола, жигоса на съвест и лъже, маже, не го интересува се, съвестта не го бори. И така, затова ние вадим, нали, аз специално ви казвам, че вада тия стихове, за да ги сравним с други места от Библията. Ето първия стих, това, което прочетахме в първото послание на апостол Иоанн. По този въпрос се говори и на други места, например, в Лука, първия стих, първата глава. Понеже мнозина предприеха да се чиняват разказ за напълно известните между нас събития, като ни ги предадоха, както ни ги предадоха ония, които от самото начало бяха очевидци и служители на Словото. Кои са тия очевидци? Това са 12 апостоли, които са видяли, попипали, били са с Исус. И така Лука не е бил там, не от апостолите, но той е написал третото Евангелие и в това Евангелие ни разказва същите неща. И пак той в 24 глава казва: когато те приказваха за това, за възкресението на Исус, сам Исус застана сред тях и им каза: мир вам! Те смутени и сплашени помислиха, че виждат дух. Но той им рече: защо се смущавате и защо такива мисли влизат в сърцата ви? Вижте ръцете ми и нозете ми, аз съм същият. Попипайте ме и вижте, понеже духът няма плът и кости, както виждате, че аз имам. Ето какво са видали апостоли. Те с очите си са видали възкресението на Исус. Попипали са ръцете му, че има кости и плът. И това ни свидетелства. Апостол Йоан в Евангелието от Йоанна ни пише: в началото беше Словото и Словото беше у Бога и Бог беше Словото. И Словото стана плът
и живя между нас пълно с благодат и истина. И ние видяхме славата му, слава като на единороден от Отца. Те, апостолите, видяха славата му. Кога? Видяха на преображението. Видяха я, когато Исус беше в... се кръщаваше. Той е моя единороден и възлюблен син, който е моето благоволение. Видяха я при възкресението на Господ Исус Христос. Те я видяха тая слава и когато възкреси Лазар, когато възкреси дъщерята на Яир, когато възкреси сина на най-ската вдовица. Видяха, попипаха и видяха и вярват. Но сега има едни учители, които казват, не е важно да видиме нали, славата на Исус, важно той да вярваме. И се правят на по-големи светци от тия, които са видяли. И казват, защото верно е, нали, Тома видя, попипа ръцете на Исус и каза, Господ мой, Бог мой, но Исус му каза, блажен си Тома, че видя и повярва. Но по-блажени са ония, които не са видяли и са повярвали. Така че ние нема нужда да виждаме, нема нужда да имаме откровения, нема нужда да имаме и чудеса, нема нужда да имаме и церени. Има нужда да виждаме, има нужда да бъдем и царявани, има нужда да имаме дарби, има нужда. Ако нема нужда, Бог нема да ги даде бе хора. Бог няма да даде дарби на църквата, ако няма нужда от тях. Той щеше да каже, не отивайте там и проповядайте и нямате нужда ни от дарби, от нищо нямате нужда. А той казва, ето аз съм с вас от свършека на века. По-надолу от 3 до 4 стих казва, което ние видяхме, чухме, ви възвестяваме. За да имате общение с нас, а ние имаме общение с Отца и Божия Син. Ако пребъдете в мене, Иоанна 15 глава 7 стих, и словата ми пребъдват във вас, то каквото и да пожелаете, искайте и ще ви бъде. Ще ви бъде. Ако спазите моите заповеди, ще пребъдете в любовта ми, както и аз спазих заповедите на Отца си и пребъдвам в любовта. Първо за първия стих, трето. Искайте каквото искате и ще ви бъде. И тук сега, вчера имаше в неделя, имаме разговор по този въпрос и казват, каквото и да поискаме от Отца ще ни бъде. И някои проповядници, не знам, няма да цитирам имена, проповядват и казват, искам да имам лека кола, ще имаш. Искам да имам 300 апартамент, 400, ще го имам. Искам да имам вила, ще го имам. Ще го имаш ли? Ма нема да го имам. Защо? Ма защото има условия. Ако Словото ми пребъдва във вас и вие пребъдвате в мене, ако думите ви, които аз ви говоря са във вас, Исус говори ли е такива думи? Той казва ли, аз искам лека кола, аз искам пестаен апартамент. Говори ли е такова нещо Исус? Не го е говорил. Обаче така се го тълкуват нали, много съвремени учители и казват, не се притеснявате. Искай и тристаен апартамент. Искай, за какво ти е тристаен? Какво казва Исус? Кои са в царските палати? Царете и управниците господаруват над народите и мислят за суетни неща, за войни. И са в царските палати, облечени в такива дрехи. Нали? А Божия Син там ли? Той мисли ли за войни? Той мисли ли за суети? Какво каза? А Син Человечески няма къде глава да послони. Така че, ако ти си истинския християнин, може да стигнеш до там да няма къде глава да подходиш. Не ги слушайте тия пастири, които ми говорят сега и аз ги чувам. Поискай и готово. Каза, имаш си го и готово. Отиваме с брат Димчо в Пиримирци да се молим и за един болен брат.
на вратата написал един списък, Димчо ще ви каже какво пише в този списък. Аз съм много богат, аз съм здрав и силен, аз съм не знам какъв. Един списък додолу. Ама от това, което е написал, ние много няма. И ни вика да се молим, защото умира от болене, няма пари да си плати консумативите и замръзнал е от студ и има всичко. И какво имаш бе, брата? Какво имаш тук, си написал този списък? Ама не, така ни каза пастира да ги запишем и ти, да вярваме, че ги имаме. И като ги вярваме, ги имаме. Ама не е така. Не е така. Така че, внимавайте как слушате. Внимавайте както ще ги имаме, как. Ама имаме ги, ама с труд. Те не се печелят така. Ако се печелят така, те са нечисти пари. Имат, нали, олигархите имат много. Имат и богатство, и коли, и самолети, и коща. Има още нещо за имане. Което, искам да ви попитам, дали сте го чули това нещо, това Слово Божие, некога, некъде, когато сте ходили по църквите, това Слово, което е излезло от устата на Господ Исус Христос. Внимавайте! Искам да ме разберете, не съм против богатите хора, с които може да имат наследено богатство. Може да се спечели и чрез много труд. Но Исус казва, не го казва Петър Вера. По-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небеското царство. И когато тия пастири ми говорят, аз им казвам този стих. И те ми обясняват. Ама чакай да се разбереме с тебе. Ти се заблуждаваш. То не става през ушите на игла. Обаче Дерек Принц е изследвал от гръцки и казва, става дума за игла на уши на игла, за шия. Игла за шия. Защото масово по евангелските църкви се проповядва друга история. Древните царе са били обиколени с крепостни стени. И в тия крепостни стени е имало една малка вратичка. Вратите, огромните врати се затварят, но е имало една малка вратичка, където там може да се влезе само, обаче, тая манинка на колене. И оня, това означава, че е по-лесно един богатаж да влезне в небесното царство, но трябва да влезне на колене, да коленичи и да влезне в небесното царство. Така е. Много богати хора ще бъдат в небето. Авраам е бил много богат. Йоб също. Нали? Но тия думи на Исус, кажете ми вие, чували сте ги по евангелските алвори? А не ме да ги чуете. Не ми, защото те проповядат просперитет. Християнът трябва да бъде много богат, много, нали, издигнат. И аз чета сега, айде да не казвам, ама трябва да ги казваме тия неща, защото и цар Давид се говори за него и за другите апостоли, кой какво, и апостол Павел прави забележка за апостол Петър, че се променил се поведението, когато е срещнал юдеите. Може да я прочетете. История на 50-тото движение в България и в Азар. По времето на пастир Динко Желев. Динко Желев. Финансите в 50-тата стигнаха огромни размери. И 50-тите пастири взимаха огромни заплати. И записано е там в книга. Откъде взимахте ти огромни заплати? Ами аз знам откъде. Защото на мене ми предложиха да замина за Англия да уча богословие. И аз отказах, защото Святия Дух ми каза, той е подпис, че ти осигури квартира в Аз. И след няколко дни двама пастири, Динко Желев и Павел Иванов, заминаха за Англия да учат богословие. Ами те се разписали на същите молби, дето на мене ми е предложил. И при Динко Желев достигна финансите до огромни размери. Но не знам,
Дай Боже, аз го зарових, когато почина, че е маничък, идва ми подава ръка да се поздрави с мене и аз му подава ръка, ама той така докосна ми и се дърпа от ръката ми. Нищо не мога да кажа. Дай Боже всички пастери да са в небето. Но това ли е Евангелието на Исус? Огромни заплати на земя. Огромни. За кого ви са огромни заплати? Ето, пеяхме тази песен, нали? Бисера за мене ли? Не е за мене. За кого ни е? Да възсървам кръци. Те ми разбиха апартамента и полицаите и ме питат, имаш ли злато? И какво злато у мене? Не има злато. Ами разбият апартамент и ти търсят злато, защото нищо не беше взето. Нищо, разпърлено всичко по земята. Но истината беше, че полицаите са разбили апартамент. Защото Бог допуска да стигнем и до истината. Ето как. И те ме питат, нещо да ти е изчезнало, абе не мога да си намеря шофьорската книжка. И той е в коридора полицая, току-що е влезнал и ми казва, книжката ти е в хола до прозореца, там до прозореца ти е книжка. Откъде знае, че ми е там ми книжка? Абе той е разбил апартамента, той е върлил там. За какво ни е това бисер? И така, ако пребъдете в мене, каквото и да пожелаете, ще ви бъде. Ама какво да пожелаем? Кола, апартамент, какво? Да пожелаем това, което Бог иска да го имаме. Да имаме едно здраво християнско семейство. Ако си жена, да имаш верен съпруг. Ако си мъж, да имаш верна жена, кротка, благочестива, такава каквато хората искат. И за дарбите си. Ами може и без дарби. Тъй, че вие не се лишавате от никакъв дар, като очаквате откровението на Господа нашего Исуса Христа, който ще ви утвърди до край, за да бъдете безукорни в деня на Господа нашего Исуса Христа. Дарбите са за това да бъдем утвърдени, но те не са за спасение, те са заслужени. Верен е Бог, чрез когото сте призвани за общение с Сина Му Исуса Христа, нашия Господ. Така, петия стих. И благовестието, което чухте от Негови благовествяване, това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. И така, Исаия 8 глава. 9 стих. А като чуха това и понеже съвестта ги... А, не, Исаия, това е Йоан. Йоанна говори за случая с хванатата жена в прелюбодействие. Исус чертаеше нещо и казва, учителю, какво заслужава тая жена? Мойсей е казал да я убием с камъни. И какво им каза Исус? Който от вас е безгрешен, пръв да хвърли камък. Който от вас е безгрешен, да взима камъка и да почва. А те като чуха това и понеже съвестта ги бореше, взеха да се разотиват един след друг, начевайки от по-старите, та до последните и остана Исус сам с жената, като стоеше, която стоеше насред. Като се поисправи и не видя никого освен жената, Исус и рече, жено, де са твоите обвинители? Никой ли не те осъди? Тя отговори, никой, Господи. Исус и рече, и аз не те осъждам. Иди си и не дей вече греши. Пак им говори Исус и рече, аз съм светлината на света. Който ме последва, той не ще ходи в мрака, а ще има светлината на живота. И аз не те осъждам. Иди си и не съгрешавай вече. Не знам какво е станало с тая жена. Дали е продължила да греши. Не знам. Но от моя живот
който имам от хора, които са били новородени, които са били и царени, били са на смъртен одър, върнаха се в света и погинаха. Не изпълниха тая дума на Исус, иди си и вече не съгрешавай. И тук искам две думи да кажа за тия проповедници, които казват, болестите не идват от греха ни. Исус не казва, болен си, защото си грешил. Обаче имаше един болен от 38 години, парализиран при капалнята витезда и Господ Исус го изцери. И като го изцери, после го срещна в храм и му каза, ето ти оздравя. Не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-голямо. Какво е по-голямо от това 38 години? Но хората, които Господ ги освобождава, ние с Димчо сме свидетели, на хора, които Бог ги изцери, върна ги от смърт в живот. И след това се влошеха и си замина. Защо? Ами защото една почна да говори битове против Бога. Какво е това? Грях ли е? Бог е освободи и цари от рак на гениталите с ръцейки по всички вътрешни органи. И след две години, след изцерението, тя почва да разказва битове против Бога. Е, какво е това? Не те и греши вече. Почна да греши и се върна. И да не говоря за другите. И те са същите примери, които мога да ви ги кажа. И по-надолу ни съветва апостол Иоанн да излезнем и сред обществото на тия, които са в тъмнина. Ако кажем, че имаме общение с него, а ходим в тъмнината, ние лъжеме и истината не е в нас. Ако кажем, че ние имаме общение със Святия Дух, а ходим в тъмнината, в греха и в лъжата, ние лъжеме. Не се впрягайте, 2 Коринтяните, заедно с неверните, защото какво общуване има между правда и беззаконие? Какво общо има между светлина и тъмнина? Какво съгласие може да има между Христа и Белиара? Или какво общо има верния с неверния? Каква прилика между Божия храм и идолите? Защото вие сте храм на живия Бог, както е казал Бог, ще се вселя в тях и ще хода между тях. Ще им бъда Бог и те ще бъдат мой народ. Затова излезте из средата им и се отделете, казва Господ. И до нечисто се не допирайте, и аз ще ви приема, и ще ви бъда отец, и вие ще бъдете мои синове и дъщери, казва Господ Вседържител. Не участвайте в безплодните дела на тъмнината, напротив, изобличавайте ги, защото за онова, което нечистивите с кришом вършат, срамно и да се говори. А всичко, което се изобличава от светлината, става явно, понеже всичко, което бива явно, е светлина. Затова е казано, стани ти, който спиш, и възкресни от мъртвите и ще те осветли Христос. И тъй, гледайте колко внимателно трябва да постъпвате, не като неразумни, а като мъдри, като скъпите времето, защото дните са лукави. Затова недейте бива неразсъдливи, а разпознавайте, що е волята Божия. Сега това не означава, че ние трябва да се скрием некъде. Брат Лазар казва, брат Петре, моля ти се, дай. Кажи в църквата на хората да си продадеме апартаментите и да се заселиме в некое село, само християни и там да живееме, защото не мислим и живеем между това свят. В неговия вход имало магиотници в хода, където живеят третия или четвъртия етаж. Ами викам, моли се Господ да ги махне тия магиотници. И той отишъл една нощ пред вратата и пошъл.
в името на Господ Исус Христос, Господи, моля ти се, Отче Святи, и тия магиотите ги измети от тук от нашия вход. И вика, след два дена гледам, те си изнасят. Изпълнил му се вход. Ама апостола казва, не може, защото ние трябва да бъдем в този свят, за да несем благовестието. Не може да се отделим и там. Некои се отделят, нали? Има манастири, където се отделят да са по-близко до Бога, но те също не живеят само в манастири. От време на време излизат и ходят по селата и благовестват. И дават с живота си пример. Пример как да живеем. Така, седми стих. Ако ли ходим в светлината, както и то е светлината, имаме общение един с други и кръвта на Сина му Исуса Христа, Неговия Син ни очиства всеки грех. Ако кажем, че нямаме грех в себе си, мамим и истината не е в нас. Ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете, да ни прости греховете и ни очисти от всяка неправда. Ние казваме, че ходим в светлината, така, нали? Но ако вършим грехове, къде ходим? Ходим в тъмнината. Освен това, ако се хвалим, че не сме се грешили изобщо, истината не е в нас. Защото не само истината не е в нас, ами правим и Бога лъже, защото Той на много места казва. И в Псалмите, пророк Исаия, Еклисиаст, ако някой каже, че не е съгрешил, мами себе си, той е лъжец, той лъже. Има такъв, който да не е съгрешил. И истината не е в него. И тогава, когато един човек казва, аз никога не съм нищо съгрешил, истината не е в него. Той не ходи в светлината. Кога ще ходи в светлината? Когато изпада греховете си. Когато каже, аз направих това и това, аз откранах, аз излъгах, аз изневлих на мъжа ми, аз изневлих на жена си. Тогава ходиме в светлината. А не когато лъжеме, че не сме съгрешили. Когато говориме, че не сме съгрешили, тогава лъжеме. Изпитаната ваша вяра да излезе по-драгоценна от нетрайното, макар и през огън и изпитано злато, за похвала, чест и слава, кога се яви Исус Христос. Ще дойдат изпитания и ние трябва да издържим тия изпитания. Ако се провалиме, трябва да станем и да продължиме, но ще бъдем укорени. Когато обичате, без да сте го видели, и когато вярвате, сега без да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост. Като постигате вяра, като постигате края на вашата вяра, спасението на душите. Така ще бъдем и в светлината, когато вярваме, че кръвта на Исус Христос, който чрез Духа Света го пренесе себе си и непорочен Богу, ще ни очисти от мъртвите дела, ще очисти съвестта ни, за да служим вече на истинския Бог, а не да се хвалим с мъртви дела. Затова Той е ходатай на нов завет, да след смъртта станала за изкупването на престъпленията чрез първия завет, призваните да получат обещаното вечно наследство. Смъртта на Исус е изискана от Стария завет. От Стария завет. Стария завет не е задръскан. И тогава, чрез Стария Завет, Той е принесен жертва за греховете на тия, които повярват и бъдат очистени от греховете си. И от Исуса Христа, който е верният свидетел, първородният и смъртните и началника на земните царе, Нему, който ни възлюби и уми от нашите грехове чрез своята кръв и който ни напише, прави пред Бога и Своя Отец, царе и свещеници, слава и владичество во веки веков. Амин. Апостол Петър пише, че ония, които са очистени, измити в кръвта на Исус, са станали царе и свещеници.
когато дойде Иван Томасян у нас, той започна да ръмжи, обладан от бесове. И духа в него каза: тия, които са в тебе, са от нашите. А аз му отговорих: сега ще ти кажа кои са наши и кои са ваши. Нашите са Отец, Син и Святия Дух. А вашите са Сатана, Антихриста и Лъжепророк. И само каза: в името на моя небесен Отец, и той: моля ти се, не ме мъчи, ако ме изпъдиш, разреши ми да влезна в пастир Павел Иванов. И аз му казах: не може да влезнеш там в пастир Иванов. Той е християнин. Той си изкикоти и каза: да, беше християнин. Беше християнин. Той даже беше цар, но всичко изгуби, защото стана предател. Там мога да влезна, разреши ми, не ти разрешавам. Разбирате ли какво става? Тие, които са предатели, доносници, бесовете, духа на предателството може да влезне в тях. Да излезе от Иван и да влезне в тях. И по-късно, аз съм го казвал и го повтарям, Румен Николов ме извика от Държавна сигурност и казва: отутре твоя пастир се казва Павел Иванов. И към: не може да ми бъде Павел Иванов пастир. Защо? Защото моя пастир се казва Господ Исус Христос. Добре ли, какво? Имаш нещо против него? Не имам нищо против него. Но той не отговаря на условията. Какви условия? Ами първото условие е, викам, че се е оженил за разведена жена. Не може да бъде пастир. Щом жена му е разведена, разведена на разведена, той ще бъде пастир. Аз нищо не знаех за Павел Иванов. Прибрах се вкъщи, коленичих, дигнах ръцете в палата век и казах: Господи, кому служи новия пастир Павел Иванов? И чух тук, ей тук, над главата ми, властен глас. На Държавна сигурност. На Държавна сигурност. И какво е загубил? Загубили царството, загубили свещенството, загубили небесното царство. Покойник е, отиди си горкия. Но трябва да внимаваме кому служим, не само кого вярваме. Много е важно кого вярваме, но още по-важно е кому служим. А и как го служим, и как служим. Защото ние чуваме се, аз гледах по телевизията, разпитват там митрополитите: били ли сте информатори на да ви бехме? А защо? Еми пише Библията да се покоряваме на върховните власти. Така ли пише Библията? Да се покоряваме на върховните власти и да предаваме братите и сестри. Но всеки ще си отговаря, нали? Ще си отговаря в съдния ден. Ще отговаря за това, което е вършено. Ако кажем, че нямаме грях в себе си, мамим и истината не е в нас. Не само себе си мамим. Истината не е в нас. Но и правиме Бога лъжец, който е казал, че сме големи грешници. Който е казал, че няма нито един, който да не е съгрешил. Правиме Бога лъжец. И истината и Словото му не е в нас. Ето да чуем какво пише тук в Библията. Трето царе, 8 глава. Кога са грешат пред тебе, Соломон се моли при откриването на храма. Когато са грешат пред тебе, защото няма човек, който да не греши, и ти им се разгневиш и ги предадеш на враговете, ония, които ги са ги пленили, ги отведат в неприятелска земя, далечна или близка. И кога в земята, дето ще бъдат в плен,
дойдат на себе си, обърнат се и ти се помолят в земята на ония, които са ги пленили, думайки, съгрешихме, сторихме беззаконие, виновни сме. И кога се обърнат към тебе от всичкото си сърце и от всичката си душа в земята на враговете, които са ги пленили, и ти се помолят, кога се обърнат към своята земя, която си дал на отците им, към града, който си избрал, и към храма, който построих на твое име. Тогава чуй от небето, от мястото на твоето обиталище, молитвата и молбата им, и стори каквото е тям потребно. Това е молитвата на Соломон, когато откриваше. Когато съгрешим, когато отпаднем, когато ни виждаме, че Господ ни отпърля и се свестим и дойдем на себе си, пише тук. И почнем от сърце и душа да се молим. Тогава Господ ще чуе. Ще чуе молбата ни и ще ни даде потребното. Притчи. Кой може, каза, очистих сърцето си, чист съм от греха си? Кой е това? Еклесиаст 7.20. Няма праведник на земята, който да прави добро и никак да не греши. Няма такъв. Некой ще каже, аз съм, не си ти, грешен си, защото ако ти разкрие Господ греховете, ще видим колко сме праведни и какви цветци сме. Второ царе, 12 глава от 11. Тъй говори Господ, ето аз ще подигна против тебе зло от твоя дом. Ще взема твоите жени пред очите ти и ще ги дам на ближнията ти, на ближния ти, и той ще спи с твоите жени под това слънце. Ти извърши това тайно, аз пък ще го извърша пред цял Израел по бял ден. Тогава Давид каза на Натана, съгреших пред Господа. И Натан каза на Давида и Господ, Давида, и Господ сне от тебе греха ти. Ти няма да умреш, но понеже с това ти даде повод на враговете Господни да хулят, то родилият ти се син ще умре. Псалом 31.5. Но аз ти открих греха си и не скрих беззаконието си. Аз казах, ще изповядам Господу моите престъпления и ти сне от мене вината на греха ми. Който скрива престъпленията си, не ще има успех, а който се съзнава и ги остави, ще бъде помилван. Това е първата глава. Ако кажем, че не сме се грешили, правим го Бога лъжец и Словото му не е в нас. Ако кажем, че не сме се грешили. И така, всички се грешихме. И какво трябва да направим? Да изповедаме греховете. И има един мирен договор, който ни показва какво сме грешили и какво трябва да изповядам. Без да се колебаеме, но от сърце, когато се свестиме, които и да сме, каквито и да сме, генерали, полковници, министри, президенти, комунисти, антихристи, когато се свестим. И ние бехме с Димчо при един комунист в друга. И му дадохме един мирен договор. Той умираше, лежеше и не можеше да мърне. И жена му започна да му чете мирния договор. И той казваше, нали, и тя ми се обади след няколко дни и казва, брат Петре, мъжът ви почина. И аз викам, моите съболезнования, съжалявам, но беше бодър. Но аз вярвам, че той отиде при Бога. Караше ме постоянно да му чета мирния договор. Чети,
чете, и тука ме има, и тука ме има, и тука ме има. Чети. И както четех, вика, изведнъж той започна да вика: Алилуя! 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 И така и така. Ето тоя комунист е заминал в небето. Отидахме с Димчова в село Ягодово. Една жена, трактористка, комунистка, умира. И я питам, има ли човек, когато да мрази? Има, братовчетка ми. Преславе, слушай, има братовчетка ми, ми прави магии, залива ми тук хода с разни мъртвотии. А имате ли атеистична, безбожна литература? Имаме, давай да я събереме. Отихме там в мазето, какво стана, некои ще се... Майка, отидахме в мазето. Майка и се препъна. Майка и се препъна и 5 метра излетя. Летя и се удари в стената с главата. Събрахме всичката литература. И това е загорено, и това, и това, и това, и това. И внучката на тая баба сънува сън. Избегнахте меча. Ако тая литература беше останала в този дом, този дом щеше да бъде изтръгнат. Избегнахте меча, защото я събраха и тя беше изгоре. Но другото, ами мразя братовчетка ми, защото ми прави магии, залива ми тук входа с разни мъртвоти, ами трябва да я, ама как ще ѝ проставя, бе? Ама как ще ѝ проставя, там е братовчетка и ми желая злото и иска да ме умори, вика, и да ми вземе лимити, и да ми вземе не знам какво. Бе, трябва да ѝ простиш, бе, жена. Искаш ли да оздравееш? Болна си от рак. Ами искам, и трябва да ѝ простиш. Ама не мога. Можеш, не можеш и трябва. Айде повтарай след мен. Господи, от сърце прощавам на братовчетка ми. Тя му каже, прости ли? Не съм. Господи, от сърце прощавам. 4-5 пъти и по едно време. Я, ами май вече не я мраз. Абе, не я мраза, бе, какво стана? Викам, простила си, затова не я мрази. Разбирате ли, че омразата е демон, дух. Прости му на оня сатаниста, защото докато ти го мразиш сатаниста, този демон има власт над тебе. Ама аз искам да те питам. Да, простил си го. Простил съм, но искам да те питам нещо, понеже ми казва, че... Ама аз не чувам. Понеже ми казва, че като... Добре. Да, добре. Простил ли си му? Простил съм, но ми казват, нали, хора, че като казваш, аз му прощавам, Господи, прости му и ти, това правилно ли казва, Господи, прости му и ти на мъртвите? Прости му, не знае какво прави. Да, това правилно ли, в смисъл не се прави, но с неговите грехове по този начин. Той не знае какво върши, за да ти прави магия. Значи не, не е погрешно това, нали? Обаче, когато му прощаваш, той е тук, няма власт в тебе, защото парализира Господ всички тия магиосни жизни тук. Разбираш, ако го мразиш, тогава сега, извинявайте, имаме сега, вчера, оня ден, една стара се мола за нея и тя вика, еми, говори ми, вика, некъв дух да те убия. Еми, айде почвай, вика, не мога не, аз ти обичам, как ще убия, бе, брат Петре. Ама тогава говори, уби го това Петър, бе. И тая Иванка. Проклета е Петър, вели па се моли над нея. И ради лъжи, вика не е верно. И после ми пише по скайпа, ебе майка ми, те не ми нощем те кълне. Ама нещо направено ли ми от нейните клетва? Нищо, тя не си кълне. Ама за нея е лошо, защото тя не може да, да бъде изцерена, докато кълне. Аз какво съм ми направил? Ние знам Иванка, ние познавам и моля се за нея за изцерене. Демона в нея ме кълне, не Иванка. Ама тя е съучастница, когато си съгласява. Това е истина. И не се бой сега. Каквото и да ти правят, каквото и да ти правят, и значи тия, които са в нас, са по-силни от тия, които са в тях. Да кълнат, да правят, да посточват, нищо не се получава, защото те страдат, те загиват. Защото се връща за главите ми, писано в Библията. Езекиил и къде е намерил, Димчо ми го намерил и го показа, аз го знаех, но съм го забравил. Тие, които ви правят
маги, наши жени, стрели. Исаия. Ще върна наши жените стрели върху главите ми, ще ги забия собствените им тела. Защото те правят хора, които не искам да бъдат наскърбени и опечалени, те ги правят да бъдат оскърбени и опечалени. Те правят да се разболяват хора, които аз не искам да се разболяват. Те правят хора да умират, които аз не искам да умират. Затова ще ги изтребя тия магиоти. Не само ще ги изтреби, но ще го рътва в огненото езеро. Там писано е, нали, Йоанна, последната глава, 22, къде ще бъдат магиоти. Там ще бъдат. И затова не се плашете, а имайте милост към те. Какво към магиотици да е милост? Имайте милост, аз не искам никой, който ми е правил на мене магии, да гори в огненото езеро, защото там е страшно. Но нещо е правилно. Аз си мисля, че моята стринка, аз го казвам, не е правила на мене, на баща ми, на майка ми магии. Защото сутрин баща ми излиза на площадката пред вратата, намира разни марсути. Натрупано там зимно време, той ставаше 5 часа да изчисти пътеката, имахме една пътека там до улицата, да изчисти от снега. Намира, събира ги тия неща и аз го чувам, че вика. Кой каквото е правил на главата? Кой каквото е правил на главата? И ги хвърля в кофата за боклук. И помня, че казваше, сигурно ли правят нещо тия, дето от Пасарел, преселници, и селиха ги от Пасарел заради там язовира и ги заселиха близо до нас. Сигурно тия пасарелски шопи там ни правят мои. И какво се оказа? Оказа, че моята стринка ги е правила. На брат му, жена му. И изведнъж почнаха да умират. Първи ми братовчет тук, на Кирил и Методий на празник и в парк. Другия брат му и той. Баща му получи удар и умра. Сестра му и остана само стринка. На 8 септември може ли да поговоря с теб? Стринко, утре е 9 септември, няма да бъдем на работа, идвам ова, цял ден ще си говорим. Баща ми ме е пратил тук да му купа малко дини, да ги закарам на село няма дини. И утре идвам у вас. И сутринта баща ми казва, стегай се, ще ходим на погребение. Какво? Нощеска стринка ти е починала. Всичко се измете. Целият дом. И тогава я съдувам, че я съдат. Съдат я. И тук ми питаше Боримира ли, може ли да се молим и за умрелите миналата си, миналия вторник. Може да се молим, ако нещо са съгрешили против мен, дали може да кажем, Господи, аз му прощавам, може ти ти да му простиш, обаче аз сънувах сън, ти им прощаваш, аз няма да ставаше дума за двете пастирски жени на Бачо Киро и на Зъбчето. Двете пастирски жени беха казали в женските събрания, Петър Велев е маняк, мошенник и шарлатанец. Той се е въобразил, че има някаква дара. И тия думи ми казаха в държавна сила. И аз казвам, Господи, да си бръщолеват, какво си искат. Да говорят за мене, каквото си искат. Обаче попитах там главния вербовчик. За нас вие сте мошеници и шарлатани. И аз казвам, имаме един въпрос, какво? Има ли безкорисно мошенничество? Какво иска да кажа? Има ли безкорисно мошенничество? Некои прави такива мошенничество, за какво го прави? Да го прави от интерес, нещо да спечели. Той не може да ми отговори. И се молих, Господи, какво да направя? Но пак го казвам, защото вярвам, че те го казаха по повод, когато бех сънувал, нали, на 26 април
разпит и петък, 81-а година, Святия Дух ме събужда и казва: ставай и се моли за украинците и за руснаците. Ставай и се моли за украинците и руснаците. Ето ги те цела нощ в църквите им се молят, а вие спите. И аз отидах на бачо Киро и го казах. И те ми казаха: ха, ние оправиме България, сега се молим и за украинци и за руснаци. И тогава тия, дето ме слушаха, викам: защо бе? Защо да не се молиме? Там има наши брата, сестри, украинци и руснаци, защо да не се молим? И те вика: са комунисти, бе. Всички руснаци ли са комунисти, бе? Всички украинци ли са комунисти? И като слизах по стълбите, един ден долу се събрали, коментират нещо, един от тях: е, оня, дето слиза по стълбите, е болшевишки агент, комунистическо куче. И брат Трайче имаше един: млъква, и това е брат Петър. И тогава аз се моля: Боже, прости им, не знаят какво говорят. И сънувам сън. Сега това аз си го тълкувал, мое да греша. Намирам се пред окръжна болница. И от небето идват два ангели, облечени в бели кожуси обаче, с автомати. Какви сте ангели с автомати, не знам. Обаче дойдоха при мен и ми казват: викате освободителя на духовните роби, ела с нас. И аз отивам некъде и те ме заведаха в някаква църква. И от църквата излиза един свещеник и казва: ти им така облечен, ти е одежни. Ти им прощаваш, но аз няма да им пръста. И аз казвам: ама те не знаят какво правят и какво говорят. Не е вярно. Те знаят какво правят и знаят какво говорят. И затова няма да им пръстят. И тия две сестри се разбораха от рак. И се молиха 50 църкви само в България. По целия свят. В Америка, в не знам къде. И двете сестри си отидаха, пастирските жени от рак. Защото Господ каза: няма да им пръсти. Аз им прощавам. Аз им прощавам. Нали? Не ме боли, че са казали, че съм бил мошеник и шарлатанин. Нали, аз и знам дали съм мошеник, какъв мошеник съм. От кого някого да съм го ограбил, да съм му казал: вярвай Бога. А той е Румен Николов и казва: викам, къде е това, какво е това, нескоростно мошеници. А ние, вика, не те ли виждаме там на камерите по църквите, вика, как ти бутат в джобовете, вика, пачки пари. На мене ми бутат пачки с пари. Ми нещо ти бутат в джобовете. Бутат ми адресите на болните. Бутат ми адрес на тая болна или тоя болен, да отидеме да се молим една глупости, пачки с пари. И така, какво иска да ви кажа? Ние може да кажем на магиотите: прощаваме ви, но ние се освобождаваме. Ама той дали им прощава? Кога ще им прости? Когато спрат и се покаят. Ако те продължават, няма да стане. Но ние се освобождаваме. Добре, ако има въпроси към прочетеното слово, тук има само една бележка, ще я видим. За изцелението на Мария от Бояна, за изцелението на краката и кръста и други болести. Има и други болести. Бог да ѝ цари тази Мария от Бояна. Между нас имаме още една Мария. Господ да я благослови и пълно ѝ царение. Брати и сестри, да се помолим за Галина Шевченко, дъщеря
на Анастасия и майка Маргарита за здраве, благословение и духовна защита. За Галин, да се помолим за Галина, за дъщеря и Анастасия и майка и Маргарита. Сега, аз съм казал за тая Анастасия нещо, което не е било вярно, не е било точно. Аз съм чул нещо, но не съм го доразбрал. Аз съм казал, че лекарите са казали, че това момиче, нали, Анастасия, когато беше бременна, трябва да го махнат, защото си се роди с аномалия. А те са казали, тя била седмия месец, са казали, трябва сега да го родиш, защото може да се роди с аномалия. И да бъде в кувьоз, как там тези. И ние знаем колко такива деца са в кувьоз, са се родили и са неиздращи. Не са се доразвили тази. Тия двете, те са, дето три такива момичета се молиме и те казват, че така се родили целия месец. Обаче, мъжа и Николай, той е украинец. Ето сега, тя е русина, той е украинец. И какво да правим? За жената, да се молиме за Николай украинеца, майката е русина, нали, Господа я прибира. Не може! Нема руснаци, нема украинци пред Бога, бе, хора. Какво да правим се? Аз съм свидетел по телевизията няколко случаи, така е, журналистите ги намерили по време на войната в Югославия. Питат един сърбин, ами мразиш ли харватите? Ма как ще ги мраза, вика, бе, жена ми е харватка, вика. Как ще мраза харватите? Отидат при харватите. Абе, мразиш ли сърбите, бе? Как ще я мраза, бе? Моята жена е сърбчина, бе. Кой насажда тия омрази? Ами Сатана, разберете го. Тая омраза от бесовете от Сатана. Дай да мразим и това народ, защото имало в Украина, имало някакъв анархист, не знам какви са, знаеш ли кой е този анархист, го. Путин го рекламира. Да, това е било преди... Това е било по време на фашизма. Нека си анархист. И сега тия анархисти, всички украинци са анархисти. Така ли е? Не. Всички българи предадоха ли Левски? Всички са предатели. И се настройват хората и мои приятели, вие бе, не дейте се на това, не е така бе, не дейте против цял народ се настроите. Той е измъчен народ. Ама те това са направили. Ама те не са го правили. Правили са го отделни бандити, отделни престъпници. Отделни убийци. В България са убити 2000 и колко бяха? 800 ли свещеници? 2800 свещеници, комунисти са ги избили по най-коварен, жесток начин. И сега всички българи са убийци, престъпници, убийци. А в Русия 210 000. А в Русия са 210 000 избити свещеници. А тези избити свещеници, какви са те? И те са мои братя, бе. Давай да мразим и русаците. Те са мои брати и сестри. Да не говорим и че в Украина колко народ са избили и там. И не само в Украина. Ами и в България, и в Сърбия, и навсекъде, и в Германия свещеници. Затова не се пащайте за това, че някой е руснак или някой украинец, за да го мразиш. Какво е виновен? Или в германец. Аз от тия бех настроен срещу германците. С тия автоматите, с тия шапки и перени такива, фрицовете. И от ученик са ме учили постоянно да мраза германците, фрицовете. И отия в Германия, командировка, къде беше в Лайпциг, на гарата ни проверяват там от същите, наредили се на перона, излъскани, фрицовете с тия шапки, с автоматите, вика меги фрицовете. И влиза един офицер и почва да ни разглежда документите и почва нещо да говори, ама те така говорят на висок глас. И там той, дето ни придържава, бай Маринов, Железните,
Викам, бай Марина, бе, тоя какво ми се кара се? И ти се кара, бе, пожелава ти приятно прекарване в Германия. Пожелавам и човека приятно прикарване в Германия. Аз съм най-жен срещу него. Отивам на квартира, влизам в стаята там, в казайката, казва, ето че ще виж тая стая, и една леглото ми, две ръце събрани в молитва. Викам, а вие християни сте ми, християни. Абе, викам, имам един въпрос към вас. Ама кажи, абе, вие обичате ли го това вашия Хитлер? Ама искам да бъдете искрени, не се притеснайте. И тая възрастата, запомня съм имената, Ан и Хепел. Ан е бабата, а майката, а снахата е Хепел. Или дъщерята ли беше, дъщерята Хепел. Вика, как ще го обичаме това убийство? Абе, той прати мъжете ни. Моя мъж и мъжа, вика на дъщеря ми, и те загинаха на фронта. И ние сме вдовици, как да го обичаме това убийство? А ние мислиме, че народа обича Хитлер. И оттам разиме германците. И не може да ги понася. Така че прегледайте се, вижте се. И сега на Шевченко мъжа е украинец. Украинец. И сега да го мрази, виж, защото е украинец. Не може, моля ви. И така, Диана от Дървеница, ударила е лошо рамото си за Божия защита и целение на Диана. Розалия и Кристина за разкриване на причините за покаяние и защита от и за спасение. Господ да се смири, нали, това ми се каза, контактите, да спре контактите с всички хора. Тя каза, че е много и трудно. Една от тези жени, с която е контактувала, беше Лили Петрова. Лили Петрова е паднала и е починала. Другата е Мара Пашова. Нямаме нищо против Мара Пашова, но Бог казва да се изолира, за да може Господ да изцели Кристи. Ама те ни помагат, ама те не знам нищо. Това казва, Господ, това направете. Изолирайте. Защото такива неща се случват, че ние се пащаме, аз специално се пащам за главата, която ми се открие. Най-добрият ми приятел, който ми е правил толкова много добри, и Господ казва, отстрани се от него. Той е антихрист. Ама как? Той ми е правил толкова много добри, от младеж, от дете, от това. Отстрани се от него. Идва ми на гости и почва да се присмива на Бога и на Дева Мария. Той Бог ще го направи, да го направи това. Разбирате ли? Като каже Господ, направи го това, направи го без да философстваш. Изолирай се, ако искаш да има резултат. Ако мислиш, че ще докажеш на Бога нещо или се препираш, няма да стане. Един млад, хубав лекар, красавец, беше болен от рак на белия дроб, от екипа на доктор Шиш на Чеко. И аз отивам в тая Света Катерина, отивам там, той лежи там. И в коридора баща му вика, аз съм военен човек. Човек на честа, ако вашия Бог изцели сина ви, аз ще напуска армията и ще стана християнин. Човече, Бог не е търговец, той не се пазари. Бог казва, той поставя своя, не ти. Ти като си воен, ти си, че поставиш условие на Бог. Ако Бог се цели, ако искаш, ако и цели, ще се цели. Ама не е повече, няма да стане. Повярвай, покай се и се моли, тогава Бог може да го и цели, а не да се пазари. Отивам при това момче, красавец,
пати вика тук и той казва, не се молитваме, аз знам къде отивам. Аз много скоро ще си замина, аз знам къде отивам. Той от нас може да каже. Никъде не съм го виждал да ходи на църква. Обаче Бог му се е открил. Евгений Василков отива, сестра му, Евгений, слава на Бога, осъдиха те на живота за това. Евгений се усмихна и каза, сестро, осъдили са, но това осъждане не важи. А как не важи? Ето е заповедта, ето, нали, тук е съдебния акт. Осъдили си на доживота на това. Исус ми се яви тая нощ и ми каза, Евгений, утре вечер си при мене. Нема да стане, ще видиш. Тя сутри, там около обед го посещава. След обед идва телеграма от Москва. Евгений Василков да бъде разстрелян. И вечерта го разстрелят. А той отива при Исус. Какво се притесняваш? Отивам при Исус и сега ние на тия, дето са писали Евгений да бъде разстрелян, да им ръкопляскаме. Така ли? Не може да им ръкопляскаме. Може, аз съм се учил и съм се възхищавал от свети Иван Кронштадтски и Бог как го е ръководил. За това, че той не е правил разлика. Той се моли за сина на протестантски пастир. За това момче нещо става с очите му и то ослепява. И окото му е превързано и свети Иван Кронштадтски отива да се помоли за него. Плаща това превръзката, къса я и момчето проглежда. Закарват при него един мюсюлманин. Сега извиняват тия братя, които пишат против мюсюлманите, Ячо Тодоров и професор Дечко Свиданов, те са такива, те са иначе. Какви ще да са, те са човеки. И той казва на тоя мюсюлманин, татарин ли е, какъв е, на жена му. Ти вярваш ли, че има Бог? Вярвам. Ти се моли на Бога, както ти, теб са те научили, а аз ще се моля по моему, ти се моли по твоему. Айде да се помолим и за мъжа ти. Той лежи парализиран. Свети Иван Кронштадтски се моли и тая жена му се моли и човека става от каруцата и тръгва да ходи. Мюсулмани, и какво той е мюсулман? От това съм се учил от свети Иван Кронштадтски, руснак. И нали, бех в Крошна, идех там Амбона, от който Иоанн Кронштадтски е на демоса Лев Толстой. И сега мен ме гонят там от Първа Евангелие, защото съм бил проповядал Лев Толстой. Какво проповядал Лев Толстой? Какво проповядва Лев Толстой? Че е станало вече възкресението. Станало ли? Не. Станало ли? Възкръснало ли са хора? Не. Не е верно, това е лъжа. Може да е велик учител, може да е написал Война и мир, Ана Каренина и да знам големи там, обаче е еретик. Не е станало възмите. Същото и с тия сграбани, тия грабани. Ще от да има едно грабане, па второ, па трето, па не знам колко грабани. А апостол Павел пише, като дойде Исус при глас на Архангел, при тръба Божия, първо мъртвите, които са Христа Исуса, ще възкръснат. И тогава ние живите ще бъдем грабнати на облаците. Ето го грабване. Ма не, не, преди това ще има едно грабване, па после ще дойде голямата скръп, па след голямата скръп ще има второ грабване, па трето, па не знам какви. И всеки си говори и пише каквото му изнася. И така, брата и сестри, да се молиме за сестра Мария и за тази сестра Мария. Пастир Костадин Бранков умира болен от рак на белия дроб и казва, умирам и забелязах, че почвам да потъвам и потъвам в
пълен мрак в тъмнина, а той е пастир в 50-та църква. И беше казал, аз съм го чул, удоволен, казва Исус Христос на кръста е бил напълно гол, чисто гол. И тогава аз сънувах сън, че един ангел слезнал небето и плесна го е така, така ръката пред децата и той се разболял за ръка. И когато бил в болницата, ние се молим за него, той сънува, че потъл и отива в ада. Внимайте какво говорите, внимайте какво слушате, защото това се разпространява по църквите. Пълна лъжа. И изведнъж вика, се събужда. А той не е могъл вече да диша, нема бел дроб, умира. И поех въздух. А, мога да дишам. И извикай там, абе хора, аз мога да дишам. Скочих, изгледах в коридора, дежурния лекар вика, абе къде сте много, бе, ще паднеш, умреш, бе, леги там, да... нема да падна, докторе, мога да дишам. Правят му изследвания. Той ми каза, отпред, отдясно, отляво, седа, отзад, четири снимки. И се събраха лекарите в раковата болест. И гледат. Гледат тия снимки, целият бел дроб отвала. Гледат тия, няма никакъв рак. И по едно време един от лекарите каза. Това не са снимки на един и същи човек, не ни заблуждавайте. И питат рентгенолошката. Не знам ти дали я знаеш. Вяра се казваше рентгенолошка, идваше на Бачо Киров и се ожени за един брат от Сливен и този брат майче Веско стана пастир. А? Веско. Вяра. Тя беше рентгенолошка. И тя, ама как бе, аз го познавам, Бранко бе, това са неговите снимки, това са неговите снимки. Вие не знаете ли къде лежеше, той и умираше. Не, не, това не са еднакви снимки. Обаче от тогава той почва да диша, започна работа. 20 години след това работи в Кремиковци, след изцелението като строителен инженер. И мен ме заведе в Самоков, представи 50-та църква, аз слушах да проповядам в Самоков, защото ми изгониха от Конгрешанската църква, за това, че едно момче е проговорило. Аз не съм виновен, че то е проговорило. Аз го прегърнах това момче, то не може да говори, на 7-8 години. То ме гледа с едни очички, хубаво момченце. Е така го прегърнах и попитах. Иво, обичаш ли Господ Исус Христос? И той с цялото си гърло и гърме в църквата. Да! И проговори. И аз си го изцелих. И веднага конгрешаните, църквата се събира, духовният съвет решава Петър Валев, повече няма да пропада в конгрешанската църква, в Самоков. И идват и ми казват, духовният съвет е решил, а брат Цецо, който го прости, вика, той малко запъваше, знаеш ли, нали, брат Цецо запъваше, вика, това не е духовният съвет. А кой? Това е църковен съвет. Ако беше духовен съвет, нямаше да кажа Петър Велев там повече да не стъпва. Добре, да се изправиме. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че може да дойдем и при Тебе. Такива каквито сме, обременени с грехове, с наследствена обременено. Но ето, цар Соломон се моли, ако дойдат на себе си, ако се опомнят, и започнат да се молят, Ти прости греховете им и изцели телата им. И ние Те молиме сега за сестра Мария. Господи, ето лекарите са казали, че е болна от тази не зла болест. Но аз Те моля този зъл дух, този княз на болестите, княже на болестите,
Душе на рака да се махаш и да напускаш, сестра Мария. Амин. Заклевам те в името на Отца, Сина и Светия Дух, напусни тялото й. Напусни белия троп. Освободи белия троп. Пълно изцеление. В мощното име на Господ Исус. Не се връщай и не увреждай други души. Господи, молиме ти за сестра Лили. Влиза на операция за другото око, операцията да бъде сполучлива. Амин. И да излезе здрава. Амин. Молиме те, Господи, за сестра Галина Шевченко, за дъщеря и Анастасия, и за майка и Маргарита, за здраве, благословение и духовна защита. Амин. И на трите. Но те молим и също и за мъжа и на Галина. Амин. Господи, ето той е украинец. Но ние знаем, че за тебе няма никакво значение, а Галина е рускиня. И ние те молим и цели Галина. Амин. И цели Миколай. Амин. И цели Господи дъщеря и Анастасия. Амин. И цели Маргарита, майката на Галина, която също вярвам, че е рускиня. Амин. За теб няма никакво значение дали един човек е руснак, българин или украинец. Моля те за тия души да ги цериш. Амин. Молиме те за сестра Диана от Дървеница, която ударила много лошо рамото си. Молиме те да я цериш и също така да я защитиш, Господи, и да я пазиш. Ти знаеш мъката и страданията на сестра Розалия и нейната дъщеря. Господи Христина, смили се, надкри си, Господи, развържи, освободи от тия бесове, които лъжат, които са се промъкнали по някакъв начин. И помогни и откри кои други контакти да се освободи Розалия от тях. Амин. За да няма канал за проклятие върху дома им и върху Кристина. Амин. Моля те да ги помилваш, да ги цериш това семейство, Господи. Амин. Молиме те за Неделин, Господи. Смири си. Той вярва, ходи на църква, идва на църква. Моля те да се смири с него, защото е в психиатрията, извършили нещо, не знаем какво е. Ти знаеш, но явно е под влияние на нечисти сили. Развържи го от бесовете, освободи го от сатана, освободи го от дух на шизофрения, освободи го от дух на лудост. В името на Исус, дух е на лудост, напусни тялото на Неделин, напусни ума му, напусни сърцето му, напусни дома му, отивай там, където Бог е приел място за тебе. Душе, болестни, зли и нечисти, напускай Неделин в името на Исус. Амин. За изцелението на сестра Мария от Бояна. Господи, не знаеме коя е тази сестра, познаваме ли я, не я ли познаваме, ти я знаеш, но ето тя има проблеми с краката, болят те краката, има и други болести. Ние те молиме да погледнеш тази сестра Мария. Амин. Ти знаеш всичко. Ти знаеш всичко какво е станало с нейния живот, откакто се помни до днес. И затова те молиме, каквото тази сестра Мария ти е съгрешила. Още като детенце, до сега, покри всичко с твоята кръв и прости греховете й. И ако има наследствена обремененост, ако е дъщеря или внучка на убийци, на престъпници, на големи грешници, ние те молим и да я освободиш от наследствената обремененост. Амин. И да я пуснеш на свобода. Амин. А нейните роднини, да, ако са живи, да дойдат до покаяни. Амин.
Милост Господи, застамен, изцели ръката му. Амин. Изцели ръката му, молим и те отново за Лили, операцията да бъде сполучлива и на другото око. Амин. Да, да си вижда всичко Амин. Нормално. Амин. Моля те, Господи, изцели ръката и котките и ставите и гърдите и всички други болки по цялото и да изчезнат. Амин. Господи, моля те да изцелиш и моите крака. Амин. Вчера седех много време, пътувах и явно съм претоварил краката, ходех напред-назад. Моля те отново и отново изцели краката ви. Амин. И да наближавам 90 години. Аз знам, че ти можеш да ме изцелиш напълно. Амин. И да продължавам да стоя до амвона. Амин. Както вярвам, че ти си ми обещал. Амин. Чрез патриарх Максим, Амин. Който беше тогава първосвещеник на България. Амин. На 101 години ще проповядваш Евангелието. Амин. Алелуя. Алелуя. Благодаря ти, Господи. Слава да бъде на името ти. Сега те молим и за Иво. Чуй молитвите на сестра Цецка, на Васил и на Антуанет, Господи. И на Цветелина, съпругата му, и на дъщерите му. Молим те, Господи, развържи го от това бяс на алкохола. Развържи го, освободи го да не съсипе живота му. Препили са го от Бой, Господи, не знаеме защо. Молиме те, смили се над него. Слава Амин. Да бъде на името ти. Амин. Сега те молиме, Господи, за един наш брат, за който ми откриваш нещо много страшно. И аз те моля ти директно на него да му говориш. Директно Амин. Да му откриеш. Той не се усеща, кому служи. И затова те молим и за тия двама братя ли са, какви са, които ми откри тази нощ, че са информатори на Държавна сигурност. Тая Държавна сигурност се е прекръстила и си продължава. И там тия нечестивци и врагове на църквата продължават да действат. Не знаеме дали са в Божия църква, дали 50-на, дали са между нас тия двама, но те моля да ги разкриеш. Амин. Някога ти ми откри за Ангел Динов, за Никола Ангелков и за Петко Бачваров, че са информатори. Аз отидах и им казах, те не се покаяха двамата и си отидаха. Петко Бачваров призна, че е вярно, покая се и е жив и здрав. Така те молим и за тия двама доносници да ни откриеш. Амин. За да бъдат предупредени, защото Амин. Те си мислят, че вършат Божията воля, като предават децата на Господ Исус Христос на преследване гонения. Ние те молиме, разкри ги и изопачи ги да се опомнат, да се изпитат. Също те молиме за всички тия еретици по църквите, които проповядват пагубни ереси. Молиме ти за Калияна, Господи, ето тя няколко пъти ми се обажда, иска да знае моето мнение, но се опитва да ме убеди да приема нейното мнение, че децата не бива да се кръщават. Аз знам и съм твърдо убеден, че децата трябва да се кръщават. Амин. И тя да го разбере за това от мене не може да го приеме. Но аз те моля ти да й говориш. Амин. Ти да й говориш на сън, да й се откриеш на сън и да й кажеш, трябва ли двете и деца да бъдат кръстени или трябва да бъдат единичници. Слава да бъде на името ти. Моли се, помилвай Анея и мъжа й, и баща й, и майка й, които се чудят какво да правят. Моля ти се, Господи, помилвай нашите брати и сестри, които са по болниците легла. Молим ти за Маргаритка, Господи. Помилвай я, тя е на химиотерапия. Ние знаем какво прави химиотерапията. Да не бъде увредена. Помилвай я, запази живота и изцели я за Твоя слава. Молим ти за нашите брата и сестри по целия свят.
в Германия, в Австрия. Господи, молим Ти за краси да го опазиш, лоши приятели. Молим Ти за Валери и Юра в Германия и тримата им синове, и снаха им, и внучето им. Господи, опази ги от всякакво зло и от всякаква ерес. Ето Валери се чуди, много църкви, много реклами, много той. Къде да отиде, всички говорят, че другите са лоши, а то не е верно. Господи, единствен Ти си праведен и всички останали сме грешници. Ето, чухме от Словото, нема такъв човек, който да е правил добро и никак да не е съгрешил. Моля Те да благословиш това семейство. На брат Валери, да ги помилваш, да ги пазиш живи и здрави. Моля Те за Гергана и двете дечица, това сирачетата, Илия и Мария, пази ги, Господи, като зеницата на окото си, Ти си баща на сираците и настойник и наставник на вдовиците. Пази този дом, опази ги от всяко зло. Молиме Те, Боже, и за другите две дъщери на Мирослав, води ги по пътя на покаяние и спасение на душите им. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти за тия четири сестри от Канада, които ни поздравяват от време на време, ни гледат и слушат. Моля Те да благословиш брат Иво и да му даваш сили, мъдро знание, разбиране да качва тия наши събрания, защото се обаждат хора от целия свят, че са насърчени и събират се и ни слушат. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за Илия от Стара Загора. Господи, помилвай го. Мили се на тоя мъж да не погине. Отива в православната църква и го падат от там. Отива в Пересятната и там го падат, че ходил да пали свещи. Господи, вразуми ги тия свещеници и пастири. Да бъдат наистина пастири, да привличат хората, не да ги падат от църквите. Молим Те за тая църква в Стара Загора, да налем Ти за толкова много богатство и да правят такава огромна църква, която едва ли ще се напълни, но да търсят да спасяват души, да ги водат при Господ Исус Христос. Сине Давидов, смири се за сестра Лили от Димитроград, за Мария от Димитроград, за братята и сестрите от Русе. Господи, молим Те за тия двама пастири. Те се заинатиха и не искат да се откажат от тая ерес и сигурно продължават да страдат. Открием се, Господи, на Исус Пенчев и синовете му да познаят истината и да се опомнят. Мили се на тях, слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, за Петя, дъщерята на сестра Теменушка. Господи, изцери я, но първо привлечи я към себе си. Открий се, Господи, да Те види такъв какъвто си, защото съм абсолютно сигурен, че много я обичаш. Едва ли някой обича повече от Тебе. Дай да разбере това, защото тя си мисли, че е отхвърлена от всички, така предполагам. Но истината е, че Ти не си я отхвърлил. Ти я чакаш да се опомни, да се смири, да се свести, да се помоли от цялото си сърце и Ти си готов и мощен да я цариш и помилваш. Моля Те за сестра Йоана и за нейния син Кирил, пази го от всяко зло. Моля Те за Панталей, Теменушка и техния син Христо. Опази младите от света. Молим Те, Господи, за Милена, за брат Данчо, за братята й, за снаха й. Боже, помилвай и този дом и спаси, и помилвай и благослови този дом. Молим Те сега, били от човек на човек. Моля Те за Елия и Антонио,
и за малкия Теодор, опази ги от всяко зло, помилвай ги, Господи. Сине Давидов, смили се за тия, които решиха да ни напуснат, защото не попълната истина на Евангелието. Наистина, кой от нас може да каже, че е в пълнота? В пълнота, защото се хвалят и казват, аз имам новорождение, аз имам кръщение, аз имам езици, говоря езици и съм в пълнота. Кой е тоя, дето може да каже, аз съм в пълнотата? Един свят и Божи дух е в пълнотата. Всички ние сме с недостатъци. Помилвай ни, Исуса, и благослови ни да се смиряваме пред Теб. Амин. И да казваме това, което Ти си заповядал. Амин. И когато извършите чудеса и знамения и царите болни, амин, и развържете, освободите обсебени и обладани, амин, и възкресите мъртви, амин, казвайте, ние сме негодни слуги на Господа. Амин. Извършихме това, което сме задължени да извършим. Помогни ни да ходим пред Тебе със страх и трепет. Помилвай ни, Господи. Мили се над нас, Исусе, Сине Давидов. Молиме Те за тия около 320 души, които са в моя списък. Моля Те за всеки един, Ти ги знаеш, те са записани на небесата, изцери телата им, развържи и освободи душите им, да бъдат развързани и освободени. Молиме Те за Владимир, на брат Кирил Синово, развържи го този демон, на шизофрения да се махне и да го напусне. Молиме Те за Любомила, развържи от демона на шизофренията да се махне и да я напусне и тя да бъде свободна. И всички други, които са вързани от такива демони и бесове, развързвай ги, освобождавай ги, Господи, и царявай ги. Молиме Те за тия, които са били между нас. Молиме Те за Ала. Има още едно момиченце, момиченце ли, момченце ли, не знам, още едно дете е родила. Ето тя остана при Илия. Майка ѝ я напусна и другата си дъщеря, а брат Илия ги пази и двете преживеят при тях, при него. Моля Те и на Него му дай сили и здраве. Амин. Господи, и тия момичета ги благослови и помилвай. Амин. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Нора, за майка Й, която напоследък идва при нас, и цели ръкцете Й. Амин. Костичките на пръстите Й, да престанат да я болят. Ръцете и цели и помилвай, Господи. Амин. И всички други, които имат проблеми и са били между нас, Богина, амин, и нейната дъщеря, напълно я развържи, освободи от атаките на лукавите сили. Амин. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти, амин, благословено да бъде името Ти, моля Те за Боремира, освободи и цели. Амин. Сърцето и кръвното и нормализирай. Амин. Мили се над майка и Господи, помилвай я. Амин. И цари я и нея. Слава, амин, Тебе. Моля Ти, амин, за брат Васил, и цари го и помилвай го. Амин. Сина Давидов, смили се. Молиме Ти за сестра Райна. Амин. И цари я. Молиме Ти за фичето и цари краката й. Амин. Господи, помилвай и сина й. Вразуми ги, Господи, и Него вразуми, че не може да бъде благословен, когато се отрича от Христа и тръгва да търси Буда да се спасява чрез прераждане. Докарай го до спасително покаяние и покажи му, че това е опасна ерес, да бяга от този будизъм. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, славиме Те, моля Те за брат Патриков, за тот брат Тодор Патриков. Сили и здраве му дава и да може, амин, да отваря и това малко място за молитва, което вярваме, че е Божи дом,
както и другото в бан, другия салон. Да се събираме Божието име, да се молиме и да се радваме, Господи, и да си помагаме, като на братя и сестри. Сега те моля и за брат Христо, пази го да не се облича, да не се заплита да търси сламки, да не се вторачва в грешките на другите. Молиме те и за Панчов, Господи, опази го, явно го лъже някакъв дух, че ще извърши чрез него Бог велики и големи чудеса. Великите чудеса ги извършил Бог, а Панчо и ние трябва да правим мъничките чудеса. Слава да бъде на името ти! Благослови го и Панчо! Благослови жена му, благослови да доведената му дъщеря и нейното дете. Господи, благослови нашите родини! Господи, молим и ти за Ергана, съпругата на Димчо и церия съвършено и опази в училището. Господи, децата са като диви. Моля те, Боже, защото не са кръстени и не разбират учителите, че това е причината. Вразуми ги тия наши управници да се опомнят и да се вразумят. Слава да бъде името Той. Опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални бури, урагани, от катастрофални войни. Не допускай война да се замеси България. Господи, и тия, които раздухват омразата между македонци и българи, Господи, какви са македонците, какви са българите, нали са едни и същи човеци? Моля те, тия, които раздухват омразата, вразуми ги и изобличи ги, слава да бъде името ти. Поклон на святото ти име, свята Тройце, слава, чест и поклон на името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме за молитвата, с която твоя син ни е учил да се молиме. И като се молиме, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човечеството и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Светлина, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръснат третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И възнесявая Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славяме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване
Така, ако някой има някакво видение в Словени, може да бъде изповядано, или ако някой е сънувал нещо за нас, или за църквата, или за изобличение, Тачо, нали не се сърдите на Димчо, че така реагира. Сега, ние с Димчо отиваме в Димитровград. И една жена идва там на събранието и казва: болна съм от рак на белия дроб. Така ли беше? Така бе. Тя знае, лекаря ти се и каза, работи в Министерството на земеделието. Правили това, правили, направихме едно отричане, както с сестра Мария. Направихме отричане, помолихме се и си отидохме. След една ли две години пак отиваме там. И майка и като ни посрещна, като боща да ни целува, да ни прегръща. Лилия здрава, Лилия няма проблеми, Лилия водиха на 4 рейнджери, айде на 5 рейнджер при турците са карали и няма го ръка изчезна. Ето го. Така че няма страшно, не се притеснявай. Добре. Има ли някой нещо? Ръка е демон, той трябва да се махва. Трябва да напусне, що ме повярва. И тя чувства подобрение, чувства, че се храни. Обаче, има ли нещо на химиотерапия, такива работи? Не. Не. Защото там е проблема. Ние се молиме Бог освобождаване, който отива на химиотерапия и химиотерапията го ликвидира. И една тайна ви казвам, която по-миналата вторник, тук е една сестра да даде изповеди, къде беше тя от... коя беше най-малката държава? Люксембург. От Люксембург, да. Тя дойде от Люксембург. Казва, в Европа има... как се казваш? Евтаназия. Евтаназия. Влагате на химиотерапия и заминаваш. Затова внимавай. Това, което открика, сега аз ви казвам, защото много хора и сестра. А, телефона. Не може. От телефона да те убият. Толко хора носят телефони. Тя оня ден я пита, е, видели как телефоните може да убият някой. Не бой се, не се плаши. Господ, че ти цариш, да не си ка, оле-ле, аз трябва да умирам. Това няма, ще живееш, ще... Аз мисля, че няма да умирам. Аз съм на 90 години и ми минава такива мисли. Еми аз вече едва какво, нали, казват хората, крайно време, па някой, който е на 90 години, да вземе, да се упомни, да се спести, да спре да проповяда. Обаче си се, махай се, дяволе! Ще живея, няма да умрам, ще проповядам. Така и ти, дойде и такава мисъл. Махай се, дяволе, ще живея, Господ ще ме изцели. Махай се. Противете му се и той ще побегне. А те идват такива мисъл. Гледай какво може да се случи. Така, има ли някой да каже нещо, нещо, видение, откровение, нещо за насърчение? Не се притеснявайте, ако се... Граф Патриков ме помоля да напомня, да? Че има светена вода. А, да. И, има, който иска, може да си вземе, има светена вода. Мога да дам на който иска. Къде? Светена вода. От къде да си вземе? От... ние сега, там е шишето. И ще налеем за малко. Да, шишето е светена вода. Който иска да си вземе. Аз на това питам къде. Да. Да. Не я подценявайте светената вода. Пийте по-малко светена вода, поръсвайте се с светена вода. Нещата се променят. Господ е мощен и силен. Въпрос на вяра е. Въпрос на вяра. Когато тръгнах да пътувам по чужбина, деля ми изложи едно парче, коренче с свече от здраве, тук в джобчето. Вика, той е здраве си от водозвета на Йорданата. Господ, то светен и Господ ще ти пази. И аз си помисли, айде да не обиждам това, едно цвече здраве ще ми помага.
Обаче така ми помагаше Господ, защото го чувствах, че все едно около мен. Нещо помисли и то става. Нещо трябва да намеря някой човек и той иде срещу мен. Така ми помагаше Господ. Обаче тя ми благослови, така Господ да ми помага. Затова не дайте да мислите тия да ги подценявате тия работи. Нито светената вода, нито осветените предмети. Всичко в Божия храм е какво? Осветено! Няма ли значение? А Балтасар разбра ли, че има значение? Взема да пие от чашите, които се употребяват в Божия храм и ги даде на наложниците си. И какво се появи на стената? Мене, мене текел упарсин. Предтеглен си на везните и си намерен недостатъчен. Всеки човек, който помисли, че съдовете в Божия храм са нечисти и недостойни и за нищо, ще бъде претеглен и намерен недостатъчен. Ще бъде недостатъчен. За съжаление, аз четах ли, чух ли, майче един от момасите, който е бил в Рилския манастир, там са откраднали потира, с който се причестява. И има това, защото е сребърен. И къде отива тия, дето са го откръвна? Къде ще си намерят? Той е потир осветен. Добре. Така че, имайте страхопочитани. Имайте страхопочитани. Отнася се лично за мен. Та е едно, Господ ми изобличи. Да не влизам в никоя църква, в никое събрание, където се призовава Божието име с шапка на главата. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин! С домовете ни. Амин! С чадата ви. Амин! С родовете ни. Амин! С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин! В цяла София. Амин! В цяла България. Амин! В Израел. Амин! По целия свят. Амин! От сега и до века. Амин! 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 Амин!